въпрос. Виждате колко така сложно и трудно може да бъде такъв професия и за това това ПСВ има такава роля на неговата, която е свързана с това да работи с треньорите и да им помага от тяхното развитие и така ще направи някакво точно. If you look at this triangle, I'm in the middle. And what means I'm in the middle? I'm in connection with the players. They are on front. For me, they are the most important. Of course, the parents and their environment. Also, grandparents, player agents, stuff like that. And of course, the coaches. Рано неговата роля в случая е тази посредата, където е на ПСВ. Защото той е връзката между играчите, като фокуса е там, за него те са най-важни. Също така, разбира се, работи и с треньори, и с родителите на играчите, баби, дядовци, агенти и всички хора, които имат влияние в този. If you look at the word performance behavior, that's the word we use because which behavior leads to performance? That's the thing we try to learn to players, to parents and to coaches. И фокусът при него е върху поведение на представянето, буквално. Това също да има контекст. Поведение на представянето и какви, кои неща влияят върху представянето на играчите, кои неща влияят върху родителите, върху треньорите. Just to be sure, I especially focus on the mental skills. So, the mental skills of the players. That's my my biggest aim, my biggest target. So I want to improve every player. So the parents, if I'm working with parents, it has to lead to better players. If I work with coaches, it has to lead to better players. That's always my biggest target. Неговата работа е свързана с менталната подготовка, психологическата подготовка на играчите. И като цяло фокусът му е насочен към играча. Тоест, ако той работи с треньорите, то е с цел как да направят така, че треньорите да помогнат повече на играчите. А ако работи с родителите, неговата крайна цел отново е как да направят така, че родителите да помогнат повече на играчите. Винаги насочват те играчите. Of course, I will collaborate with parents, I will collaborate with coaches. But if they don't want to follow my vision, or not only my vision, but the vision of the club, then it can be that we decide to get rid of the parents and so get rid of the kid. So it's very important that they follow our instructions and our vision, our way of working. Изключително важно е да имат последователност и да се следват принципите, които и той и клуба имат, и инструкциите, които имат и към треньори, и към родители. И дори може да се стигне ситуация, в която ако родителите не възприемат това, което клуба има към тях като изисквания, като насоки, много често дори, не много често, случва се дори заради това, че има невъзможност и неразбираност на родителите да се освободи някое дете. And what is important to mention